Добър ден на всички! Тази сутрин рано присъствах на председателския съвет, който се провежда, както знаете, всяка сряда от 8:30, на който информирах участниците в него, ръководствата на всички парламентарни групи и заместник-председателите, излъчени от всички парламентарни групи, че с моя заповед от 3 октомври тази година, непосредствено след внасяне в Централната избирателна комисия на моята кандидатура за президент на Република България и на господин Пламен Манушев за вицепрезидент, като екип, излъчен от партия ГЕРБ, съм оправомощила господин Главчев, заместник-председател на Народното събрание от партия ГЕРБ, да изпълнява правомощията и задълженията на председател на Народното събрание за времето от регистрацията на кандидатурата на нашата кандидатска двойка в Централната избирателна комисия до обявяване на резултатите от изборите за президент и вицепрезидент на Република България. Съгласно изборния кодекс, член 161, алинея 5, по време на кампания министър-председателят, заместник министър-председателите, министрите, народните представители, президентът и вицепрезидентът, ако участват в такава кампания, не прекратяват своите правомощия всеки на поста, на който е към момента на обявяване на номинацията му. За себе си и колегата Манушев считаме, че не е коректно по време на предизборната кампания, която стартира на 6 октомври тази година, ефективно да изпълнявам правомощията си на председател на Народното събрание, тъй като според мен това поставя в неравностойно положение останалите кандидат-президентски двойки. По тази причина, без да губя качеството си на председател на Народното събрание, до обявяване на резултатите от изборите, избора, няма да изпълнявам функциите си на председател, за което време ще отсъствам от Народното събрание, тъй като ще участвам в предизборна кампания. Както уведомих и колегите на председателския съвет, ако има ситуация в парламента, която налага отговорно и важно гласуване, всеки един от нас, народни представители, които участваме в тази кампания, сме в правото си по закон да участваме в това гласуване. Благодаря ви, това исках да заявя пред вас, за да има яснота относно начина, по който аз като председател на Народното събрание и господин Манушев като народен представител ще участваме в кандидат-президентската надпревара. Благодаря. Госпожо Цечева, да смятаме ли, че бюджета на държавата е достатъчно важно основание и сериозно, за да се върнете и да гласувате в парламента? Казах, без да конкретизирам, във всеки един важен и отговорен момент, в който се изисква решение, което да ангажира и да мобилизира всички народни представители от дадена парламентарна група, ние ще бъдем в Народното събрание. Госпожо Цачева, само едно уточнение. Казахте до обявяване на резултатите. Имахте предвид, ако евентуално има балотаж, включвате ли го него или? Използвам понятието, което е от изборния кодекс. Справка, член 161, алинея 1 или алинея 5 от изборния кодекс. Отпуск ли е това, госпожо Цачева? Народните представители, както знаете, имаме по-особен статут. Нашите правомощия по отношение на работата са формирани и в правилника за организацията и дейността на Народното събрание.
Алинея 5 изрично казва, че народни представители плюс другите длъжности, които изброих, министър-председател, вице-премиер, министрите, президент и вице-президент, не са задължени да излизат в отпуск, още повече, че народните представители нямат право на служебен, т.е. на неплатен отпуск, но аз заявих, че няма да присъствам в Народното събрание и няма да изпълнявам функциите си нито на народен представител, още по-малко на председател. Госпожо Цачева, може ли да кажете, поемате ли тежка отговорност на плещите си предвид изказването вчера на премиера, че ако не стигнете и не сте първа на балотажа, това е гаранцията за стабилността на правителството и правителството пада, защото той ще подаде оставка? Това е въпрос, който може да се впише в кандидат-президентската надпревара. В никакъв случай не бих искала отговорите на тези въпроси да давам от Народното събрание от тази трибуна. Ще имате възможност журналистите по тези въпроси да ме питате извън Народното събрание. Поради тази причина заявих от понеделник тази седмица, господин Главчев, по въпроси, свързани с кампанията, никога няма да си позволя да коментирам от сградата на Народното събрание. Може ли един уточняващ въпрос? Понеже на сходна ситуация са Явор Нотев и Красимир Каракачанов, като също кандидати, да? На практика вие ще плащате глоба за отсъствията си през този месец или? Глоба се плаща, ако отсъствието е по неуважителни причини. Няма по-уважителна причина от това да участваш в национален избор и то мажоритарен, каквито са изборите за президент и вице-президент, но вие сте права. Статута моя на господин Манушев е идентичен с този на господин Каракачанов, на господин Нотев и на господин Велизар Енчев. Благодаря ви. Няма да бъде платен. Безплатно, неплатен отпуск. Ако не подадем молби за неучастие по уважителна причина, ние бихме се наредили в онзи списък и регистър в Народното събрание, където са посочени имената на народните представители, без причина отсъстващи от работата на парламент. Разбирате, че няма как да позволя нашите имена, когато се пускаме в най-политическото и най-отговорно мажоритарно състезание, да бъдат на този списък. Но ако вашият подвъпрос е, ще получаваме ли възнаграждение през това време, аз съм обявила, че тази сума, която ми се полага като действащ председател на Народното събрание, повтарям, нито един от нас не си губи качеството такова, каквото е то. Ще дам дарение за носиите на черкаските баби. Имам ангажимент към тях. Последно уточнение. Това е извинение или не извинение отсъствие ще бъдат, госпожо Цачева? Извинение отсъствие. Ако господин изпълняващ длъжността председател Главчев уважи тези молби. Това е режима по нашия правилник. Благодаря на всички.